Я заминаха на късно филитие, ако пътете, иначе нямаше да се върна. Ето се подпиши ние, един твой ядаш и гол. Днеска сме 27. Пишеш ли кой си, кой е клас? Тя да знае. Не, не пише. Да, там не е. Кучето си умрало, умряло, казва Калачо. Да, умряло. Цици! Тото излиза и излиза... Където намери. Виж това хубаво придобивка имат. Но, хубаво. Само дето е полова, само за храна. Еми, то е за такава, по принцип. Какво стана напоследък, всичките са срязани уши? Що какво? Така? Ми от някъде. Какво пише тук? Журналист. Цити! Кастрирана вече. Това е женско куче ли? Опа! Мъж. Опа! Умряло куче. Не умряло, как ще умряло. Умряло е. Как ще умряло е? Умряло е. Да. Кучето е умряло. Я задръж това, а така настрани да го вида. Е така хвана. Без те да цукосва ще си. Аз ще вляза вътре да го вида. Ще влезеш, ама да. То от него няма. Кучето е умряло. От кръвоизлив. Току-що е умряло кучето. Да. Да. И кръвоизлив, да го установим като ветеринарно лице. Давай, давай. Давай. Така. Женско. Кога е? Това да не е майката, бе, Калчо. Да. А, така. Трябва да се обадиш на доктора, обадете се на докторката да види. Да се връща. А да се върне, това е спешен случай. Давай на Радев да се обаждам. Да. Защото кучето е умряло сега. След кастрация. И е умряло след кастрация от кръвоизлив. Да, това е бълбукъл с кръв. Номер само да видим. Ето го. Така. Дари, обади се да се връща тая, да се учете, да се свърши работата. Тя толкова ги погледнал не след кастрацията. Днеска ли беше кастрирано кучето? Днеска. Ела тук да те видим.
Служители на приюта е редно да се обади на дежурния лекар или на лекаря от приюта, за да дойде да види пациента си. Ще се обадите ли? Ами хайдете, докато не са слезли в града. А, той не е върнат.